99% от трейдерите се провалят, защото си мислят, че трейдинга е въпрос на скорост. А всъщност 1% от най-успешните трейдери знаят, че трейдинга се базира на формула. И ако трейдингът беше формула, те ще изглежда по този начин. И ако кажем, че искате да стигнете от точка А до точка Б, вашият път ще изглежда нещо от сорта на това. След като имаме въпросното уравнение и вашият път към успеха, това сте вие, човек, който започвате първа и искате да стигнете до точка Б. Това тук е човекът, който искате да станете в бъдеще. Няма как от точка А да пристигнете до точка Б. Няма асансьор към успеха. Трябва постоянство, дисциплина, амбиция и желание. В тази формула една единица репрезентира добрите ви качества, които изграждате. Ако някъде в ето това голямо уравнение ви куса нещо, вашето уравнение няма да бъде 10, ще бъде нещо съвсем различно, от което вие ще се отклоните от вашия план. Ако искате да станете успешни, вие трябва да станете човекът, който съответно привлича парите.